Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Коронавирусът или ВМРО? Кой е по-силен? Ще отговаря Искрен Веселинов, ВМРО. Беновска пита. И имаме връзка по Вайбър с заместник-председател на парламентарната група и на партията ВМРО, Искрен Веселинов. Добър ден, господин Веселинов. Веднага към въпроса. Какво се случва в България? Какви са тия компромати, снимки? Защо президента така се гордее със своя силен дрон, който може да влиза навсякъде? Защо той не свиква консултативен съвет по национална сигурност, например? Не е ли застрашена сигурността ни? Давайте. Какво се случва? Случва се компромат на атака срещу управлението. Този път може би така най-интензивната и най-персонализираната срещу премиера. Не знам доколко ще бъде успешна, разбира се, тъй като нейната цел не е толкова, може би, еднократна днес да се случи нещо, колкото системно да уронва престижа на премиера и да води до ерозия на властта като цяло и на управлението. По отношение на въпроса за президента, всъщност, може би, логичният въпрос по-скоро е към него, като към човека, който ръководи Националната служба за охрана, и там трябва да бъдат проведени тези действия по разследване на случая и установяване на това заплашен ли бил или не живота на премиера. Е, добре, вашата теза на ВМРО, трябва ли, как да кажа, получавате ли ново вдъхновение и повече кураж и настойчивост, че може би трябва да се създаде национална служба за охрана към МВР, а не да е към президента, че може би трябва да се създадат тези отряди, които вие искате. Че повече, как да кажа, повече прозрачност и организираност. Вижте, такава служба като Националната служба за охрана е изключение в Европа. Всъщност това е постсъветския модел. Нали, от царско време има една охранка, която е имала изключителни правомощия в Русия. Взаимствайки съветския модел, правим и ние тогава ОБО, сега НСО. Истината е, че нормалното място на такъв тип служби е като част от МВР, като някаква дирекция, примерно в МВР, тъй като те не могат да събират сами по себе си оперативна информация. Те разчитат на МВР за оперативната информация, която им трябва за пазене на тези лица, които се смятат, че са заплашени, или пък когато има някакви чужди гости, когато трябва да им се осигури охраната. Всъщност Обединени патриоти бяха една от малкото формации, които изобщо се противопоставиха НСО да има отделен закон и да бъде отделна служба. Още в далечната, може би беше 2016-та година. 15-та мисля, че беше, или 16-та, да? Да, 15-та или 16-та, не съм сигурен. Но има безкрайна поредица от предания петени на службите за сигурност, и ние още тогава сме гласували против това Националната служба за охрана да има подобни правомощия, защото не знам дали масовия българин знае, но тя има, нейни служители имат право да ви арестуват, да ви задържат, да влязат в дома ви, да ви обискират и така нататък. Нещо, което е нетипично за една охранителна служба, да не говорим за поведението им по българските пътища, което често създава скандали, има катастрофи, които оставят така много въпросителни и прочее. Тоест, ние винаги сме били на мнението, че подобен вилайт, така каже, независимо дали той е към президента и някой друг, трябвало да се създава отделно от МВР. Добре, но ето сега президента Радев, ще се върна малко и назад след малко, но президента Радев в обясненията си, дали на моят въпрос, защо не свика консултативен съвет за национална сигурност, той каза, че не била застрашена националната сигурност. Това е някаква негова лична преценка. Може ли да службата, която трябва да охранява министър-председателя, да допусне някой да влезе и да го снима спящ? Той може следващия път да влезе с пистолет, или може би тогава е могъл да влезе с пистолет. Още по-интересното е, че тези снимки се появяват тогава, когато всъщност същата тая служба
чувства някаква заплаха за себе си, тъй като минаха на първо четене, вероятно помните, тия поправки в закона за МВР, които позволяват в МВР, жандармерията всъщност, да има възможност да осъществява същия тип дейност, каквато осъществява тази служба. Извинявайте, че прекъсвам, но този президент Радев съобщи в Перник на същата тая пресконференция, че ще налага частично ведо, не се изясни нали на тези поправки или на кои, но вероятно на тях, на закона за МВР. Аз не случайно обръщам внимание на тази поредица от съвпадения. Но във всеки случай тази служба, която е към президента, трябва да бъде така извършено цялостно разследване на случая, тя да даде ясно становище какво и как смята, че чакайте, се е случило. Господин Веселинов, като обръщате много настойчиво внимание, че това е поредица от съвпадения, според вас, искате ли да кажете, че НСО е много усилен информационен източник и източник за влияние? НСО със сигурност е много силен информационен център, тъй като то охранява всички първи хора в държавата и така е, има достъп до изключително много информация. Не, имам предвид друго. Много добре ме разбрахте, че някой черпи информация. Ами това е нещо, което трябва да се доказва. Но остава съмнение във всеки случай. Така, остава съмнение. Добре. Как оценявате вие тези компромати срещу министър-председателя Борисов в МРО? Нещо тихичко се случва, неуловимо. Това застрашава и коалицията. Някой иска предсрочни изпити, избори или вот на доверие или какво? Коалицията не е изградена на някакви персонални унии, да го кажем. Тя е изградена на коалиционно споразумение. Да речем, много по-силно изпитание за нея беше факта, че ГЕРБ не подкрепиха, въпреки предварителния ангажимент, създаването на тези доброволни отряди към МВР, които трябваше да се борят с битовата престъпност. Ние гледаме да не сме жертви на жълтотемието и да се влияем от това. От първия ден всъщност на създаването на коалицията сме казали, че тя се базира на документи, на принципи и на обща работа. Няма ли ги тези неща, нали, тя трудно би функционирала. В интерес на истината имаше доста, как да кажа, силен и продължителен коалиционен съвет през тази седмица, който постави няколко теми за напред, които могат да се развиват и които биха били в унисон с нашите виждания като Обединени патриоти. За първи път имаме и една заявка за подкрепа от страна на ГЕРБ по отношение на справянето с така наречените, с проблема с така наречените вечни длъжници. ГЕРБ се съгласиха и имахме първа работна среща с тяхни представители, че трябва да прекратим тази ужасна действителност в България. Хора, които доживотно така изплащат някакви дълги, че дори след като починат, нали, децата им ги наследяват. И трябва да има процедури, трябва да има защити, които да дават възможност след, нали, разбира се, говорим за добросъвестните длъжници, след определен период на добросъвестно изпълнение на задълженията, да се рестартира, така да се каже, дълга на тези хора. Добре, но вие казахте много силен коалиционен съвет. Да ви кажа честно, аз като журналист видях някакви силни новини да излизат. Силното, което ми направи впечатление, е, че председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова косвено отговори на интервюто на Красимир Каракачанов миналата неделя тук, който каза, че коректни сме господин Борисов, но и вие бъдете коректни. Тя каза, че и те са коректни към вас, но това не са ли поредната серия от обещания? Вие трябваше тази седмица да се срещнете, за да заработите май, доколкото разбрах по една от тези теми с министъра на вътрешните работи Младен Маринов. Не изтече съобщение за среща. Имаше такава среща и предстоят и други такива срещи. С кого? Нямаме за пълно съвпадение на позиции, продължаваме работа. С кого имате още срещи по другите теми? Ами отново имаме с МВР срещи, разменили сме текстове
по въпросния законопроект и очакваме така становища, които да са официални и да можем да коментираме по тях. Продължавате да сте търпеливи. До кога? Ами, до тогава, докато има шанс за решение на проблема. Във всеки случай, всяко нещо е крайно във времето. Нямаме намерение да бъдем безкрайно търпеливи. Добре. Благодаря ви за това интервю. Се радвам да се видим на живо в студиото. Благодаря и аз. Разговаряхме с Искрен Веселинов, ВМРО, кратка ръковна пауза и отиваме към транспортната тема. Беновска пита.